И така, твой ден, уважаеми зрители, продължава. Стъпваме на едни данни, с които ще анализираме социалната политика у нас и всъщност състоянието на икономиката. Данните са на Евростат, но първо ще представя моите гости. Бившият социален министър Христина Христова. Здравейте, госпожо Христова. Здравейте. Драго ми винаги да ви виждам в студиото. И икономистът, финансист Преслав Райков. Здравейте, добре дошли. Сега, да погледнем към графиките, предлагам първо, за да стъпим на тях още в началото на нашия разговор. Както казах, източникът ни е Евростат. Дължина на работна седмица, 23-та година, виждаме в момента, да, виждате и вие, уважаеми зрители. Колеги, дайте на фул скрин, съжалявам за чуждицата, на цял екран. Ето. България е сред страните с най-дълга работна седмица в Европейския съюз. Дава 2000 евро от хазната на човек. В България са най-ниски помощите за семействата при 9803 евро средно за държавите от Европейския съюз. Всички тези числа, които изброих, ще ги видите поетапно в графиките. Сменяйте ги вече, колеги. И да направим какви са изводите всъщност. Какво ни показват тези данни, госпожо Христова? Отдавна следим тези класации. Знаете, още от преди влизането ни в Европейския съюз, след това вече още по-активно. Базисният проблем, нека да го посочим веднага в началото. Знаете от какви величини на плащанията в социалната сфера тръгнахме. Веднага ще ви кажа, например, 2001 година детските добавки, че казахте за семейните помощи в България, бяха 7 лева 80 стотинки. Преди това, преди деноминацията, която стана 90-те години, детските добавки бяха 15 лева по един много странен закон, който се наричаше указ за насърчаване на раждаемостта. Да. И след това те фактически не съществуваха, тия 15 лева. Като махнем 3 нули, нали, вече нямаше детски добавки. Така че това се направи. Веднага бяха 2002 година отвоени, направени 15 лева вече от нови, как да кажа, вече деноминираните лева. Иначе, да, това са данните на Евростат, но Евростат даде за миналата година и други числа, които също са много важни. Тя даде какви са разходите в проценти от брутния вътрешен продукт на всяка държава членка за социална закрила, както се там е написано. И разходите на България са 13,2%. И това не е най-малкият разход в Европейския съюз. Аз погледнах, например, направи ми впечатление, че в Естония са по-малки разходите като процент от брутния продукт. В Чехия са по-малки като процент от брутния продукт и така нататък. Ето защо България не стои, как да кажа, да не променя нещата. Опитва се включително и като законодателна уредба, като нормативна база, но това догонване, за което постоянно говорим, наистина е трудно. Наистина е трудно. Господин Райков. За да коментираме първата графика с продължителността, трябва да отчетем, че тя се дължи на факта как е структурирана икономиката. Ако имаме икономика, в която голяма част от заетите са в сегменти като селско, горско стопанство, аквакултури, рибните стопанства, строителство, това води до по-дълга работна седмица, защото тази графика много от колегите и медиите я интерпретират, че ние сме с най-дългата работна седмица, пък сме най-бедните. Тоест работим най-много, а сме най-бедни. Това нещо не трябва да се екстраполира в този му модел. По-скоро говори за структурата на икономиката. Тоест може да кажем, че по-голямата част от нашата работна сила е заета в сегменти, които да изискват по-дълга работна седмица. Защото ако сравним страни, които са много по-насочени към услугите, към услуги, които са свързани дори в финансови услуги, които изискват малко по-малко време, т.е. имат по-голяма продуктивност, това нещо веднага повлиява и самата графика. Така че по първата графика с продължителността на работната седмица не трябва да правиме точно тази корелация, че работим най-дълго, а печелим най-малко. По-скоро това, което трябва да направим като
модел на развитие от тук насетне е как наистина с по-малко работа да печелим повече, за да имаме повече свободно време. И това вече предполага така преориентиране на икономиката ни, внасене на индустрии с по-висока добавена стойност, внасене на индустрии, които са много по-гъвкави, дори било той от към работно време. Защото и дистанционната работа, и сферите, които изискват по-високо специализирани услуги и производства, могат да афектират много директно върху това колко дълго работим и съответно колко печелим от продукта или услугата, която предполагаме. Госпожа Христова, искате да добавя? Да, ако мога да добавя пак за работната, за продължителността на работната седмица, предполагам, че е някаква методика особена за изчисляване на работното време, защото, доколкото ми е известно, във всички страни членки на Европейския съюз е 5-дневна работна седмица и 8-часова. Сега имаше експерименти в няколко държави, но по-скоро имаше експериментален характер за 4-дневна. Също европейските институции, всички работят на 5-дневна работна седмица, 8 часа, навярно се има предвид някакво по-детайлно, всеобхватно проучване, да, както каза господин Райков. Да. По отношение на... Малко ще изляза от темата, от тези графики, искам да разширя разговора ни. По отношение на работната ръка, на заетостта, ще има ли някакви трусове до края на годината? Прогнозирате ли такива, господин Райков, с оглед на данните, които, разбира се, имаме? Ами, според мен, пазара на труда в България е в тежък дефицит. Тоест има работни места, но няма хора или как, ами, да го разбирам? Да, няма хора и освен това, че няма адекватно количество хора и работна сила за определени производства, това вече лимитира и развитието на икономиката ни от към нови производства. Тоест, ако дойде някой чисто нов за пазара на труда, работната сила ще се придвижи най-вероятно хоризонтално, ще ги вземе от някъде другаде, ще плати повече, което в един момент започва да ограничава големи проекти. Тоест, когато инвеститорът преглежда на картата къде да отиде, анализа на пазара на труда в България е доста притеснителен и за мен либерализирането на пазара на труда трябва да се случи час по-скоро. Знаем каква е ситуацията в демографията в страната, знаем каква е ситуацията в пенсионната и осигурителната система, където покриваме основно вече от бюджета, не от осигуровки. И знаем каква е ситуацията с това, което коментирахме, изоставащото ни икономическо развитие. И тук проблема на българската икономика не е в преразпределението, така както си мислихме, а в генерирането. Да. На средства, на пари, на бюджет. Защото така малко над 2-3 години ни се втълпяваше, че преразпределението е проблема. Че имаме много пари, но просто не ги преразпределяме. Правилно и затова сме бедни. Да. Не, проблема е в това колко генерираме. И трябва да се стремим да правим повече, да генерираме повече. Същевременно да, да изправяме тези структурни дефицити и това, което госпожа Христова каза, е напълно така, от каква база тръгва България от 2000-та година, за да се придвижим напред. Защото чисто номиналното повишение пропорционално ни остава в същата зависимост. Последни, предпоследни, догонващи. Така че генерирането на стойност е нещото, което може да ни изкара напред. Ако мога да кажа за пазара на труда нещо, което е много важно. Освен дефицита, ние въобще имаме големи дисбаланси и структурен проблем с работната сила. От една страна 160 000 регистрирани безработни. Така. От друга страна още 160 000 такива, които нито работят, нито учат и не се знае какво правят. Тези регистрирани безработни са обикновено с ниско образование и квалификация и не могат никакъв квалифициран труд да изпълняват. Така че структурата на безработицата е много неблагоприятна. Те са продължително безработни обикновено и трудно те могат да бъдат резерв на пазара на труда, истински квалифицирана работна ръка. Ето защо дефицита е много голям. Ние тук имаме проблеми като страна, член на Европейския съюз, защото за внасенето на работна ръка, на работна сила от трети страни,
сме обвързани с европейското законодателство, с закона за трудовата миграция и трудовата мобилност, където има много сериозни текстове, свързани с защита, така да се каже, на работната ръка на гражданите на Европейския съюз. И от друга страна и много неща се изследват, свързани с националната сигурност. Тук също трябва да се опитаме да направим някакви разумни предложения за промяна на директивата на Европейския съюз. Намираме се и в предизборна кампания. И до там искам да стигам, защото по време на предизборна кампания чуваме абсолютно винаги, включително и сега, обещанието повишаване на доходите. Ма така се артикулира от политиците, сякаш е нещо, което с вълшебна пръчица или същракване го предоставяш на избирателя, увеличаваш заплатите на гражданите в България по сектори с доста прилични проценти. Доколко релевантни са тези обещания и доколко всъщност лесно е каква е политиката, за да се увеличат доходите? Онази политика, която наистина можеш да обясниш на един избирател и той да те разбере и да повярва, че това наистина може да се случи. Ами в мащаба на едномесечна предизборна кампания, магическата пръчка е именно тези обещания и магическата пръчка се нарича държавен бюджет. Видяхме го през последните 3-4 цикъла на избори. Случи се, видяхме до какво доведе това. Да, номинално се повишиха доходите. Да, наистина трябва да се признае, имаше сектори, в които такова актуализиране и повишение беше необходимо. Но имаше и много такива сектори, в които то беше необосновано. Беше с темп, който е над пазарният, т.е. на целият пазар на труд и доведе единствено до вътрешно генерирана инфлация и потребление от тези повишени доходи. Доведе до това да ги изравним с инфлацията и реално от месец за месец, ако утре трябва тези хора, които им увеличихме заплатите, да кажат, станаха ли по-богати? Не, те не станаха по-богати, те просто догониха инфлационния темп. И тук идва момента за това как дългосрочно и стабилно да увеличим заплатите и доходите. И това е една матрица от много фактори. Това е факторът инфраструктура, това е факторът България да е привлекателно място за хората да остават, за нови бизнеси да идват тук, за текущите да продължават да се развиват и да експанзират, а не да правиме стъпки, с които им пречим, защото и това се вижда, колкото и странно да звучи, държавата пречи на много бизнеси. И не говоря тук за сивото пречене, говорим за чисто административно пречене. Така че това е устойчивият модел. И пак казвам, не преразпределение, а генериране на богатство, за да има какво да преразпределяме след това. Госпожа Христова, заради неразумни политически решения, което са ключов субективен фактор за дефицити в бюджета, особено на държавното обществено осигуряване в последните, бих казала, 4-5 години, разбира се, обективният фактор си остава наличисленото намаляване на населението поради демографската криза и намаляването на броя на работещите, които да внасят осигуровки, но ще ви кажа само 3 числа. Спомням си, че 2001 година дефицита в пенсионната система беше 440 милиона. Коя година пак повторете? 2001 година. Така, 2012 година беше вече 1 милиард и 660 милиона. А 2024 година дефицита за пенсии е 11 милиарда. Представете си, сериозни какви разлики в рамките на само няколко години. На 20 години, да. Това е наистина много съществено. Как може да се намали на практика този дефицит? Първо, трябва балансирани решения, трябва съответни на осигурителния принос. Пенсионната система се превърна в нещо, което се управлява административно-политически. Има ли пари да намалим този дефицит? Откъде да дойдат? Защото първо промяна на правилото. Трябва да изчистим какво се случи там. Там се породи несправедливост. Хора, които не са имали принос в системата, които получават увеличение. Минималната пенсия стигна до средната. Средната я получават хора с сериозни професии, инвестирали много в образованието си, имали сериозен принос. Редица други плащания, които трябва да се види в този мащаб. Тоест, изначално нова философия пенсионна да се
мисля. Да, даже очаквахме един анализ на пенсионната система, която тази система, тя е най-голямата социално-финансова система в бюджета на държавата. Ще ви поканя отново конкретно за да си говорим по този въпрос. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук за това, че направихме този разговор. Със сигурност има още много въпроси, които искам да ви задам, но за това ще продължим темата наистина, защото дефицита в сектор пенсия... Да, и в крайна сметка в бюджета на държава. Да не казвам брутален, въпреки че вече го казах, но много-много сериозна е картината там и ще ви поканим, за да го обсъдим отново. Сега, уважаеми зрители, обратното броене започна в седмицата на вота.